Тук сме за да тренираме и да преодолеем границите на нашите възможности, да открием нови сили в себе си и да се приближим към целите, които сме си поставили. Всяка капка пот, всяко усилие и всяка стъпка напред са доказателство за нашата решимост и непреклонност. Но знайте, че не сте сами в тази битка. Бог е с вас, който ще ви дари сила и кураж. Вярвам, че Бог е с нас във всеки един момент, помагайки ни да преодолеем трудностите и да постигнем целите си. Когато сте уморени и ви се струва, че нямате повече сили, помнете, че Бог е с вас. Той ви дава не само физическа сила, но и духовна подкрепа. В най-трудните моменти, когато се чувствате на ръба, обърнете се към Него за вдъхновение и насърчение. Вярвайте в Бог, защото пречка е урок, който ви прави по-мъдри и по-издръжливи. Поставете си високи цели и не се страхувайте от тях. Бог не би ви дал мечти, които не можете да постигнете. Той ви е дарил с таланти, способности и воля да преодолявате всяко предизвикателство. Доверете се на Неговия план и продължавайте напред с увереност и решимост. Нека вярата ви бъде вашият водач. Когато умът ви се съмнява, нека сърцето ви напомня, че Бог е с вас. Той ви подкрепя във всяка ваша стъпка и ви помага да израствате. Вярвайте, че Бог е с вас на всяка крачка от вашето пътуване. Продължавайте да тренирате с всичката си енергия и страст и знайте, че с всяко усилие се приближавате до своята цел. С Божията помощ и вашата решимост всичко е възможно. Нека тренираме, да се усъвършенстваме и да докажем на себе си и на света, че можем да постигнем всичко, което си поставим като цел. Тренировките са пътешествие към по-добрата версия на нас самите, както физически, така и духовно. Нека използваме всяка тренировка като възможност да укрепим нашата вяра и да покажем благодарността си към Бога. Продължавайте напред с увереност, сила и вяра. Нека всяка тренировка бъде вашето благодарение към Бога. Нека си спомним, че телата ни са храмове на духа и трябва да ги поддържаме здрави и силни. Тренирайки, ние показваме благодарността си към Бога за даровете, които ни е дал – здраве, сила и воля. Когато сме на ръба на силите си и ни се струва, че не можем да продължим, нека си спомним думите на Филипяни 4:13. Всичко мога чрез онзи, който ме укрепява.